Възстановяването на изтрити съобщения в Telegram е възможно само в няколко ограничени случая. По-долу са описани методите, които могат да ви помогнат, в зависимост от това как и кога са били изтрити съобщенията. Метод първи. Използвайте опцията за отмяна на изтриването в рамките на 5 секунди. Telegram има вградена функция за отмяна, която се появява за кратко след изтриване на чат. Това работи само ако реагирате бързо. Първо, отворете приложението Telegram и отидете на чата, който искате да изтриете. След това натиснете и задръжте върху чата, след което изберете изтриване от опциите. След като чатът бъде изтрит, в долната част на екрана ще се появи бутон Отмяна. Докоснете отмяна в рамките на 5 секунди, за да възстановите незабавно изтрития чат. Този метод работи както на мобилни устройства, така и на компютър, но само в рамките на краткия времеви прозорец. Метод втори. Проверете запазени съобщения. Ако преди това сте препратили съобщения към запазени съобщения, може все още да имате достъп до тях дори след изтриването им. Първо, отворете приложението Telegram на телефона или компютъра си. Докоснете менюто с трите хоризонтални линии и изберете Запазени съобщения. Горе използвайте лентата за търсене, за да въведете ключови думи, свързани с изтритото съобщение. Ако съобщенията са били препратени тук по-рано, те ще бъдат достъпни в този чат, дори ако са били изтрити от оригиналния разговор.